Здравейте на всички! Казвам се Детелина Парушева и правя едно видео, така пак ще поговорим за исторически парк. Понеже така се насъбират много неща, които се случват покрай нас последните няколко месеца и естествено ние сме така интересна тема и за нашите зложелатели, които не пропускат да омаскарят, да очернят единствените хора. Сега, каквото и да си говорим. Единствените хора, които през последните години са се организирали и са направили нещо толкова мащабно, това са именно хората, които са организирани покрай исторически парк Неофитрилски в община Ветрино. Разбира се, това не го казвам. Много искам да бъда правилно разбрана. Това не го казвам, за да поставям на пиедестал някои хора на други. Напротив. Всички вие ще се съгласите с мен, че в цялата страна, в цяла България има кадърни хора, добри хора, които правят различни инициативи. Може да засаждат дръвчета. Добрият човек е този, който ще изчисти пред блока си боклуците, които са хвърлени. Добрият човек е този, който ще организира други хора, деца, малки, ще направят нещо хубаво за населеното място, което живеят. Ще зарадват някой човек. Ще помогнат на някое дете. Ще направят нещо, което просто е добро. Такива хора има навсякъде. Но най-големият проблем и за тези хора, и това, което се случва в повечето пъти, е, че те губят вяра. Защото най-големият проблем е, че те не виждат съмишленици. Те не виждат хора около тях, които да са такива. Това ги кара да се затворят себе си, защото около тях има неразбрани. Те са неразбрани за околните. Какво означава неразбрани? Тя е готова, за какво ще събираш боклуците? Я го гледай, утре има си чистачка и тя трябва да си върши работата. Тя е... Така говорят те. Нали? Бягай ги тя, какво ще чистят, какво ще правят, за какво? Нали? Тоест, или пък тя държавата нищо не е дала за мене, бе. Какво ще се занимавам? Тоест, това са такива изрази на хора, които винаги трябва някой да им даде нещо. Те ако отидат обаче в чужбина, там ще внимават, няма си фърлят бокучето. Те са там културни. И това е. Тези хора се чувстват самотни, когато около тях няма хора като тях. И Неофитрилски, и исторически парк е място, което събира тези хора. Но това може да бъде цяла България, това може да бъде в по-голям мащаб. Причината ние да сме най-черните в момента е защото властта, запомнете, властта видя организирана съпротива. Вижте как целият български парламент, както се караха, както не се разбираха, изведнъж те се обединиха и застанаха директно срещу един човек. Каква заплаха е един човек за България? Каква заплаха е исторически парк? Исторически парк, който обект връща вярата на българите. Прави така, че млади хора като мен да не искат да напускат държавата. Да бъдат второ качество хора там. Да правят хубаво навън, а не навътре. Защото ако аз бъда кадър, науча се, отида навън, развия се, дори имам високо заплащане, стабилна кариера, аз правя така, че чужда икономика и чужда държава да е добре. А тук какво ще стане? Ако такива хора като мен, че много по-добри, защото те наистина има специалисти, аз те първа се уча. Има хора, които са специалисти, които отдавна са избягали от България, защото не виждат възможност за развитие. Ако такива хора бъдат допуснати да си тръгнат, само защото някой отгоре, забележете, не им дава възможност те да се развиват и да правят действително големи мащаби неща, какъвто е исторически парк, тогава ние няма смисъл да живеем тук, разбирате ли? И когато видяха управляващите единствените организирани хора, единствената съпротива, която може да им спре далаверите, защото това се случва, естествено, че всички ще застанат срещу исторически парк. Мислете, бе, хора, толкова ли е трудно? Днеска видях една картинка, че най-големият проблем е хората да имат сляпа вяра в авторитети. И това е на 100% вярно. Сляпата вяра на авторитети прави така, че един човек да е една проста и заблудена овца.
на която, когато ти кажеш там, тя отива там. Когато ти кажеш мисли това, тя мисли това. Единственият човек, който е най-трудно манипулируем и действително може да види обективно картинката от по-високо ниво и да види истината, това е образованият човек. Тук, средата, Неофит Рилски исторически парк, благодарение на хора наистина, като Ивелин, от когото се учим, но ние нямаме, забележете, ние нямаме сляпа вяра. Ние сме хора, които четем, които се образоваме, които мислим и можем да вземем самостоятелно решение за нашия живот, за нашите решения, нали, не за нашите решения, изобщо за нашето бъдеще. Така че причината аз и други хора да сме тук и да се борим, не е защото ни казва някой отгоре, а защото виждаме какво се случва. Аз знам защо съм дошла, аз знам какво искам, когато съм дошла тук и знам защо в момента си струва да се боря и да не оставам. Този парк не е просто парк, нали? Ние не се борим за самия парк, ние се борим за идеята. Защото ако вашите деца утре искат да направят нещо, независимо, исторически парк е само част от това, което може да се случи в България. И някой може да иска да направи модна агенция, някой може да иска да стане учен, някой може да иска нещо друго, да открива, да прави определени неща, които никой до сега не е правил. Няма смелостта да направи. Кажете ми, как тези хора ще постигнат нещо извън границите на нормалното, което нормално е ниско в днешното общество? Когато те бъдат спряни отгоре, когато някой отгоре им каже: ало, къде си мислиш, че отиваш? Или ще слушкаш, или ще имаш проблеми. Така че ние се борим за идеята. Аз се боря за идеята. Аз вярвам в идеята, а не в хората. Аз се оказах и в публикацията. Хората правят грешки. Аз също правя грешки. Всеки прави грешки. Ние трябва да следваме идеята. А идеята наистина е да живеем в една нормална държава. Аз искам да живея в нормална държава. Искам един ден децата ми също да живеят в нормална държава. Ако вие позволите на тези хора, които искат да очернят един такъв бизнес и идея, значи вие си заслужавате съдбата. И тя е България да е на такова ниво, каквото е сега. Ядосах се сутринта, защото пуснахме един клип в страницата на Исторически парк за предстоящия фестивал на 24 и на 25 на територията на Исторически парк ще се състои международен фестивал на традиционните храни. Всяка година участници от Италия, от Турция, миналата година имаше и от Македония, от Волжка България. Една година имахме и китайска кухня, дойдоха китайци. Не, индонезийска беше правилно. Тоест, от най-различни страни, готвачи, кулинари, които дойдоха тук в Неофит Рилски, готвиха, хората се кефиха, деца имаше кулинарни игри, научаваме повече за културата на другите. Ние трябва да не бъдем затворени. Това е между другото, което много ми харесва като концепция и начин на мислене. Понеже има много хора, може би точно този тип националисти, които се затварят и само нашето се все едно. Напротив, ние трябва да бъдем отворени към света. Ние трябва да взимаме, ние трябва да се учим от тях, да виждаме добрите неща, да ги взимаме за нас, да си го правим хубаво и при нас. Трябва да бъдем отворени към различните култури, към различните хора, към различните държави, към различните... Просто ние трябва да сме хората, които приемаме другите. А не да всичко чуждо да казвам: айде, нали, майната ви. Но трябва да бъдем и хора, които тачат, които уважават, себеуважаващи хора. Тези, които знаят историята си, знаят и се гордеят с нея. Така че когато дойде чужденеца тук, китаеца, италянеца, който идва да готви, той да изпитва респект към българите, той да изпитва респект към България. Трябва да сме хора, които да можем да си взаимодействаме с другите хора. Исторически парк, аз през последните години не знам някой друг да е направил нещо, така че отвън чужденците да имат добра представа за България, да имат уважение към българите, защото благодарение на хората покрай Исторически парк, благодарение на Ивелин Михайлов, е поставен паметник в Южна Италия, в Челеди, България, паметник на Оцек, най-малкият син на Кобрат. Вие знаете ли, че там има италианци, които учат български език?
които когато отидем, защото аз съм ходила 2019 на честването на този паметник, бяхме една цяла група, ти все едно идват някакви така високо поставени личности, разбирате, аз се чувствах изключително специална. Само защото съм в група на хора, които са направили нещо за това населено място. Италианците се прекланят пред българите там, разбирате ли? Челяди България, проверете го. Ами, исторически парк, пак Ивелин Михайлов. Канко Трак, паметник. Скоро ще има и паметник на Аспарух. Добре де, защо никой друг политик не го е правил това нещо? Как така може едни хора, които в момента не са имали нищо общо с политиката, да са направили толкова много така, че чужденците да оценяват България, да искат да бъдат като нас и действително да се правят връзки между самите хора? Защото с един такъв фестивал на храната, когато дойде китаец, ако дойде италианеца, да си представи тяхната кухня, хората да дойдат, да видят, това е създаване, това е нещо, това е градивно, разбирате ли? И идва някакъв си симотековец и ми пише в коментар: аре бе, тая бутафория не ли се бориха вече? Докато позволяваме на такива хора да виреят, това са като паразити, които убиват един организъм. Единственият начин да се отървем от тия паразити е да си пием витамините, т.е. превентивно да си ходят. А пиенето на витамините е един човек да идва, да вижда на място какво се случва, да бъде образован човек, т.е. да чете, да не спира да се развива, защото това е единствения начин да не го манипулират хората. Това има предвид под пиене на витамини. Просто превентивно един човек, за да не изпадне в ситуация, в която трябва да спазва една хигиена. Една хигиена на мислене трябва да спазва. Хигиена на разговор, хигиена на както спазваме диети и не ядем глупости, така трябва и да не гледаме простоти и хора като Симотека и всички останали, които единственото, което правят, е да унищожат нещо хубаво и градивно. Аз се ядосвам. Разберете, аз съм млад човек, който хващам си багажа, мога да отида навсякъде. Мога, което не знам, ще го науча, бе. Упорита съм, ще го науча веднага. И аз съм тук, в България, в Неофит Рилски. Искам да постигна нещо, искам да направя нещо, искам исторически пак да просъществува, защото е добро и за децата, които се учат на родолюбие, които се учат които правят така, че да повярват в себе си, че и те могат да направят нещо. Защото като деца всички вярват в големи неща, когато пораснат, идва един Симотека и ги унищожава. Защо казвам, че идва Симотека? Защото хора като него, които пишат на малки деца, които ги развращават, които им казват: ела да пушим тревица, ела да излезем на дискотека, това не е градивно. И когато се събират хора, които искат да градят и да направят нещо, идва някакъв Симотековец и ми казва: тая бутафория не е ли се бориха? При положение, че аз съм написала за фестивал, който действително са много хубаво, нали? Освен, че е фестивал на храната, нали? Но това е начин да достигаме до повече хора и навън, които да видят България не като туалетна чиния на Европа, а като държава, която може да даде и на другите, а не да взима. Защото в момента нашите политици имат една политика и тя е да взимат, а не да дават. Исторически парк и хората около исторически парк са единствените, които до момента са дали. И имат желание да дават. И това се личи по делата. Така че, пак ще повторя. Паразити, хора, които искат да очернят. Защото щастливият човек, този, който успява, този, който върви напред, той никога не завижда, не обижда, не мисли лошо на никой човек. Този човек иска доброто за всички. Той върви напред, той говори за създаване. И се заобиколете от такива хора. И елате на фестивала на храната. На 24-ти, на 25-ти. Ще бъде интересно и за деца. И освен да хапнете, даже между другото се обмисля да има и спортни игри, което е готино. Един човек, като се надуе, ще трябва да влиза и във форма. Веднага. Така че това е, което исках да кажа.
може би малко се отклоних, но просто наистина последно време ми дойде повече и на мен. Пишат ми какви ли не глупости, правят се видеа за мене, как съм наркоманка, къде съм била живяла, всякакви абсолютно простоти. Лъжи на 100%. Дори моите родители ги слушат и почват да се чудят кое е така, кое не е така. И да сте живи и здрави. Искам това видео да достигне до хората, които независимо къде се намират, в коя точка на света, българи, които искат да дават и търсят среда от хора, които също правят това. Да дават, да правят големи неща, да искат да правят големи неща, да се развиват, да се образоват. Тук е мястото. Тук е извора. Без майтап. И нашата цел е това нещо да стане навсякъде. Естествено, че ще има съпротива. Естествено, че ще има много такива симотековци. Но най-хубавото е, че те ни държат в кондиция. И всъщност сме много по-силни, отколкото ако ги няма. Защото иначе ако ги няма, ще отпуснем. И така растежа спира. Ние трябва да вървим постоянно нагоре, така че те са хората, които ни помагат. Заобикаляйте се от хора, които създават, а не такива, които унищожават не само себе си, но околната среда, унищожават България. Това е.